Накъде лети сега? Спуска се в гората! О, това е Калифорнийският парк Редвуд. Тук са най-високите дървета в света. Ракета, спускаме се! Следвай орлицата! Бързо! Белоглавата орлица ще избяга! С палката ми! Къде е отишла? Чувате ли я? Да, там горе, горе! Хайде, приятели, насам! Аз вече не я чувам. Ани... Уау! Вижте тези животни! Като че ли имат среща? Колко много животни! Кои животни виждате? О, онова животно прилича на техен водач. Какво е това животно? Лъв? Правилно! Ако той е водачът в тази гора, значи знае къде е белоглавата орлица. Ани, почакай! Не, Лио, ще се справя. Пеенето е най-любимото ми занимание на света. Нашата палка, къде ли е тя? Къде я отнесе орела деца? Мисля, че не я чуха. Лио, тя трябва да пее по-силно. Да помогнем на Ани. Пейте с нас. Хайде, пейте силно! Нашата палка, къде ли е тя? Къде я отнесе орела деца? Те видяха орлицата. Благодаря, че бяхте с мен. Знаете ли къде е орлицата? Чуйте, вълкът изпраща съобщението ни. Китовете отговарят. Те са видели орлицата. Бързо, да вземем палката ми. Благодаря, животни. Добре, че са миролюбиви. Затегнете коланите. Колани затегнати! Ще ни трябва много мощност, за да излетим. Сложете ръце на колене и тупкайте в такт. Туп, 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 туп. Сега вдигнете ръце и извикайте: излитаме!